агонизираща риба. Тя се вдървява цялата, не се движи, само горе. Опитва се да си поеме. Какво да поеме? Като хрилете най-вероятно са засегнати и всичко е приключило. Ето го. Люспите и започват да падат, вижте. Вижте за какво говорим. Аз за първи път я пипа някой. Няма такава агония, гледайте какво става. Агонизираща риба. Е, е, това е, това няма такова мъчение. Който е причинил това мъчение на рибата? Няма такъв ужас. Нека някой да го погледне ето този клип и да види на какво направихте реката. Какво направихте най-голямото богатство на България. Живите организми в нея. По-миналата година, точно на Стефанов ден, на Стоянов ден, преди това още 3-4 пъти през годината са трови рибата. Мишчували са врако, поръчни на 50-60 кила. Да, така сбираха и от водата бъркаха. Да не купуват риба нерегламентирано, да само от магазините, такава прясна риба, и да внимават да не употребяват рибни продукти от замърсената риба в река Марица.